Добро утро! Вие отново сте с Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия Код Health. В първата част на предаването днес ще говорим за труда на лаборантите и лабораториите, особено през последната трудна година. Каква е образователно-квалификационната степен на работещите, какви са нормите, на които трябва да отговаря една лаборатория, с каква апаратура разполагат и какви са методите на работа, какви са начините да се разбере след колко време трябва да се вземе тест за антитела след прекаран COVID или след поставена ваксина. За всичко това ще разговарям с доктор Недялко Кълъчев, управител на една от големите лаборатории у нас, Cibalab. Здравейте и добре дошли, доктор. Здравейте, добро утро. Благодаря, че сте при мен. Кажете ни сега в последните седмици каква е организацията в лабораториите, след като вече беше казано от здравните власти, че третата вълна е стихнала, че сме я преминали. В момента нещата са действително доста по-добре. Има намаляване на броя на случаите. Не мога да кажа, че има намаляване на броя хората в лабораториите, защото последствията от инфекцията се доста дълго време след това се изпитват. Има множество, как да кажа, натоварване предизвикано от последствията от заболяването, а от друга страна в момента започват да отиват и да търсят лекарска помощ и съответно лабораторни изследвания хора, които по време на епидемията са били малко по-ограничени вкъщи. Това става дума за хроничните заболявания, за диабета, така нататък. Така че има едно компенсаторно натоварване в лабораторите, което да, намаляха драстично, нали, случаите, слава Бога, на изследванията и на коронавируса като находка. Но от друга страна пък сега трябва да компенсираме онази, как да кажа, пропуснато време за следене на другите заболявания. А мислите ли, че това влуши резултатите на категорично, повечето хора? Категорично. Които имат хронични, да, заболявания? Да, значи в момента аз говоря с колеги в страната. Нали? Това беше и предишния път. При предишната вълна, примерно ако вземем диабета и контрола на диабета, стойностите на гликирания хемоглобин категорично са различни и не са в терапевтичния или желателния там интервал, който трябва да бъде и така нататък, което е свързано с две неща. Веднъж имаме стрес на хората, които са с втори тип диабет, особено втори път затруднен достъп, отлагане на изследването на принципа, тъй сега там всички са с коронавирус, по-добре да не ходя, което е правилно, между другото. Стоене вкъщи, една имобилизация. Застояване, липса на физическо, да, на физическо движение. Хапване на разни неща. Да. Така че, нали, това са ефекти, които се надявам да ги компенсират, разбира се. Може ли вече да се каже кога беше най-големият тръст на посещение в лабораториите? Ние имахме сравнимо с графиките, които бяха на новооткритите случаи. Разликата е между седмица, седмица и половина са пиковите стойности спрямо тези, които са на новорегистрираните, защото около седмица след установяване на инфекцията започват и усложненията и така нататък, което има още едно посещение в лаборатория, обикновено една седмица или 10 дни след началото на инфекцията, и тогава беха пиковите стойности, т.е. слагаме една седмица след пика на епидемията, това е седмицата с пика в посещенията в лабораториите. Беше казано неведнъж, че PCR тестовете са златният стандарт. Впоследствие обаче започнаха да се разпространяват, бяха приравнени с PCR-ите и антигенните тестове. Все пак, кои предпочитат хората, антигенните или PCR-ите, и на кои можем да се доверим повече? Вижте, има следния момент. Антигенните тестове, когато са положителни, те са почти сигурно, че са положителни. Проблема е, когато са отрицателни. Защото аз самия в един и същи ден като дата имах отрицателен антигенен тест, след това положителен PCR тест. Просто когато е твърде рано, чувствителността на антигенния тест не е такава, каквато е на PCR. Което, разбира се, от гледна точка борба с епидемията не е съществено важно, защото комбинацията от двата теста е по-добрия вариант. Нали, няма кой знае каква логика в епидемична обстановка хора, които имат клинични прояви, т.е. имат загуба на обоняние, имат температури и така нататък, да се чака да излезе онзи тест, който е доста по-бавен. Антигенният тест върши перфектна работа в тази ситуация. Друг е въпросът с контактните немолица, които вече тогава е по-добре
Нали, ако кажем, че в офиса има един разболял се, тези, които са около него, е добре да се тестват с PCR-тест, защото нали, могат да бъдат, как да кажа, хванати по-навреме. И разбира се, отделени. А кога е правилното време да си направим тестове? С това започнах и в анонса, да си направим теста за антитела. Различни неща се казаха от различни ваши колеги, от различни представители на медицинското съсловие за това дали един месец, дали две седмици, дали повече от месец, месец и половина, два, след поставена ваксина или след прекарана коронавирусна инфекция? Около 40 дни. 40 дни. Средно 40 дни, след като е сложена, да речем, ако говорим за ваксини след втората доза, тогава горе-долу е максимума, в този диапазон, разбира се, нали? Това е плюс-минус, има индивидуален отговор и така нататък, на производство на антитела след ваксина. При прекарана инфекция, горе-долу, подобно нещо, след като са приключили оплакванията. Тоест, ако говорим за човек, който е бил с пневмония, да речем, от сумели са оплакванията, няма кашлица, вече той, как да кажа, излязъл от карантина, движи се. Не след 14-тия ден, непременно, тогава да започнем да ги броим, а когато се почувстваме по-добре. Когато човек е практически вече в ситуацията на, как да кажа, относително здраве. След този 40-ти ден ли, в общия случай, започва да пада титърът на антителата? Така е, но то е много бавен процес. Значи те много дълго време стоят в едно, как да кажа, плато, нали, стоят в една такава относително постоянно количество. Също така, в условията на епидемията имаше редица случаи, особено в медицинските среди на хора, които са прекарали или вакцинирали с продължаващи да нарастват антитела. И това е нормално обяснимо, защото са в такава среда в този момент. Те не се разболяват, но си, как да кажа, напомпват имунитета, защото срещат следващ ден има среща с вируса. Преди време казахте, че РНК ваксините дават най-много антитела за сега и конкретизирахте с ваксините на Модерна. Какви са конкретните разлики, които ви без правят да впечатление? Без да бъда, как да кажа, категоричен, защото това е наблюдение, не е оформено като статистика, няма представителност, но е, как да кажа, малко така, просто опит. Той показва, че действително Модерна като че ли дава най-високи количества антитела след втората ваксина. Не, че AstraZeneca или Pfizer имат лош ефект. Сега при AstraZeneca има хора, които там е малко, как да кажа, популярна е историята, в смисъл, че има хора, които още на първата ваксина имат чудесно високи антитела. И една друга група хора, които пак казвам това за мои наблюдения, не е статистика и не е, как да кажа, не е научно обосновано и изчислено наблюдение. Не е общо валидно, да. Но такава е, нали, картината на срещата ни с пациентите, които след първата ваксина имат относително по-ниски нива на антитела и определено там е хубаво да се направи и втората. Преди време беше казано, че след прекаран COVID, имунитет може да се задържи по-дълго. И тук хубаво да уточним дали говорим за хуморалния или за клетъчния имунитет и той въобще може ли да се изследва в лаборатория. Отколкото толкова си поставим ваксина, все още ли това е мнението? Не мога да бъда убеден в тая, как да кажа, теоретична постановка, защото ако говорим за количество антитела, т.е. за един хуморален имунитет, определено ваксините дават много по-сериозен имунитет, много по-високи стойности на антитела. Ако трябва да дам пример със себе си, аз прекарах относително средно тежко, да кажем, инфекцията. Пика ми на антитела беше нещо от порядка на 200. Хора, които са с първа ваксина... 200 от колко? 200 от... 250. Да, примерно. Хора с... само една ваксина, РНК ваксина, да речем, или ДНК ваксина, или AstraZeneca, има, които след първата ваксина имат антитела, неизмерими по тази методика, трябва да се разрежда, да се обработва пробата и така нататък. Примерно има 800 000.
Дали обаче те ще, техният титър ще падне по-бързо? Това е индивидуално. Това е индивидуално. Не мога да бъда убеден, че има кой знае каква разлика. Единствената разлика е, че хората, които са прекарали вируса, имат по-различен и по-голям вид антитела. Мали, примерно, има много лесна възможност да се разграничи имунитета, дали е вакцинален или от среща с вируса, защото когато е вакцинален, там антителата са само срещу спайк протеина, нали? Така наречените S антитела. А когато имаме човек, който е прекарал инфекцията, там имаме N, нали, като нуклеокапсиден, нали, N антитела и S антитела, т.е. имаме и двата вида антитела. Така че ние, ако изследваме една проба и видим, че има и двата вида антитела, казваме, аха, той е прекарал вируса. Или, о, не, този е вакцинален. Аз ви попитах 200 от колко имате, защото има различни скали за измерване на антителата все още. Вие заговорихте преди време обаче за това, че може би тази скала ще бъде уеднаквена и то не само в България, а по-скоро на наднационално ниво. Да, да, така е. Кога се очаква да се случи това и какво ще представлява в такъв случай скалата? То реално се случи, просто Световната здравна организация създаде, с нейна помощ се създаде и Британското дружество най-вече, и щатското създадоха един, как да кажа, стандарт. Една метрика, която за да е активност едина на антителата. Да, и съответно различните производители могат да приравнат техния тест към този, как да кажа, стандарт, който не е задължителен. То е въпрос на желание. Но големите производители всички дадоха такъв тип съотнасяне на техните стойности на антитела към тези на този стандарт и вече става възможно относителното сравняване на стойностите. Нали? Те се наричат BAU. Да. Binding Antibody Units, нали? Като съкрещение. Кога може да, реално да започне да се използва тази скала? Ами у нас доста от лабораториите започнаха да изразяват резултатите в BAU Units, в BAU единици. Почти във всички градове по-големите лаборатории, болнични или извънболнични, го правят по този начин. Вече може би от началото на месец май. Преди малко заговорихме за фалшиво отрицателни и фалшиво положителни тестове. Сега напоследък на актуалната тема е COVID. Какви са основните причини за да се дават такива отклонения в резултатите? Защото понякога се казва, че дори неправилното взимане на секрет може да е причина за това. То това е основното. Неправилното вземане на пробата. Да. Недостатъчно добре взетата проба, не същото материал. Освен това, в пробата от носоглътката, с извинение, нали сме в ефир, но имаме супори. Те са вискозна материя, която често пречи за изолирането на нуклеиновите киселини и създава определени трудности. Нали, това са трудни за изследване неща. Та се нарича такъв ефект на матрикса, нали. Най-лесно е да изследваш нещо във воден разтвор. Нали. Това са по-така трудни неща, така че може да има и този ефект. Може да има неспецифични, как да кажа, инхибитори, които в този момент тази проба да я провалят. Нали. Обикновено има възможности за контрол на тази реакция, но тя е възможна да бъде. А по отношение на фалшиво-положителните, там нещата са доста по-различни, защото е въпрос на тълкователно отношение към получения резултат. Много бихме искали да имаме двоични резултати, нали, да или не, то не е така. Имаме определено някакви скали, по които може да се точкува и така нататък. Пробата се изследва по различни участъци от очакваната вирусна последователност. И сега, ако вие имате, примерно, проба, която дава два участъка, два гена позитивират, другите два са отрицателни. Ако работите с 4, да речем, как ще тълкувате пробата? Положително или отрицателно ли е? Заговорих в началото това до каква степен се взимат правилно пробите. Разбира се, всичко друго няма как да зависи от работещите служители в лабораториите, но всички методи, които са на световно ниво ли, цялата техника на световно ниво ли има в лабораториите, всички служители ли са с необходимата квалификационна степен, за да правят това, за да работят там?
конкретно за Цибалаб говорим. В момента в световен мащаб епидемията ни завари много неподготвени. Истината е, че последните лекари, които са се борили с подобен тип неща, са били онези колеги, които са работили 50-те и 60-те години срещу едрата шарка в третия свят. И те са вече много възрастни. Сещате ли се? Да. Няма сега, от кого да се почерпи опит. Естествено, не може да се прави, не може да се прави релация с епидемията от СПИН, защото там в момента, в който се разбра какъв е начинът на предаване, нещата биха много лесни за овладяване. Нали? Сексуалното здраве, кръвопреливането, нещата много бързо можеха да бъдат, как да кажа, овладени. Там въпросът беше лечението, което, слава Богу, там има страхотен пробив. Нали? Може да кажем, че СПИН-а не е това, което беше. След това ние имахме два сигнала, които бяха SARS и MERS, които обаче много бързо затихнаха. В далечния изток имаха по-добър опит от нас. Корея, нали, Южна Корея, Япония, те имаха, как да кажа, сериозно им светна сигнална лампа. Те направиха много и сериозни инвестиции в подобряване на бързина на диагностика, правила, обучение на хора и така нататък. И беше показателно, че сега при тази епидемия те бяха страните, които най-добре отреагираха. Задайте си въпрос, страните, които най-лошо отреагираха, кои бяха. Разбираме, че в България не се е случило точно така. Ние бяхме по-скоро по средата. Това обаче само в COVID-пандемия ли може да се случва? Аз тук ще насоча вниманието ви към един частен случай. То така стана, че вчера, наистина ден преди гостуването ви, получихме едно писмо на редакционната си поща, като към Здравната телевизия на България, от дама, която си е направила изследвания в лабораторията Сибалаб. Дошъл е положителен резултат за туберкулоза. Тя трябвало да направи задължителни изследвания преди пътуване в Русия. В крайна сметка в Националния център, тъй като тя изпрати копия от това е писмото, тя изпрати своите резултати, ние, разбира се, ги разпечатихме. Има и доказано с подпис от лекари-специалисти отрицателен резултат, направен 48 часа по-късно от Националния център по заразни и паразитни болести. Но в такъв случай, когато толкова тежка диагноза, то всъщност не е диагноза, но когато толкова тежък резултат се появи, кой носи отговорност, пък той е грешен? Защото дамата е на 31 години получила положителен резултат за туберкулоза, който в крайна сметка се оказа отрицателен. Това не знаеме дали е точно така и дали двете неща не са верни, защото изследванията, които касаят, примерно специално защото това е същия метод, по който сега се изследва и така наречения клетъчен имунитет към коронавирус. Това е абсолютно същия начин. Същия принцип на работа е. Това, което ние правим, е да го документираме с снимки. Това са едни клетъчни култури, които, образно казано, там има некроза на клетките. Ние снимаме тия неща, за да можем да, как да кажа, да разсъждаваме на темата положителен ли е резултата, не е ли положителен, защо е положителен. Другият въпрос е, че част от изследванията, вие много добре го формулирахте, те не са диагноза. Да, така, както че, пише под всички резултати. То не само, че пише, то реално е така. Примерно това изследване показва, ако сега, примерно, вие сте боледувала, нали така, от коронавирус. Да, така. Ви направим изследване за клетъчен имунитет, то ще бъде положително. Значи ли, че сте болна? Аз не случайно ви питам обаче, сега, чия е отговорността тогава? На всички, които го правят. На всички, които го правят. Ами да, на лабораторията. Правят това изследване. Да, да. Добре, защото писмото продължава със следното нещо. Аз ще ви цитирам. Дамата е отишла, за да получи изследванията си. В крайна сметка, за да получи на хартиен носител изследванията, било и отказано в централата на Цибалаб. Също така, тя съобщава, че е говорила с вас или поне се опитала, но вие сте се държали, цитирам отново, недопустимо. Всъщност, какво трябва да се случи в такъв момент? Вижте, когато има такъв тип разминаване в резултати, обикновено пътя е много така, как да кажа, ясно очертан. Подава се жалба или сигнал до медицински одит, до дирекцията. Дирекцията медицински одит идва и проверява на място. Кога, какво, как е получено документация по въпроса.
Тази дирекция трябва да бъде сезирана обаче от кого? От пациента, който... От пациента, да. Обикновено от пациента се сезира, може и от колегите да бъде сезирана. Не... А вие спомняте ли си разговора си с тази дама? Ма спомням си, той не може да протече много конструктивно. Аз опитах да обясня, че имаме снимки на нейния резултат и казах, че би било добре да видим снимките на другия резултат, ама така да е. Не можахме да стигнем до там. Не можахте да стигнете до там. Тя по-скоро казва, че сте задали въпрос защо се изследвала във вашата лаборатория. Трябва да отиде да се изследва повторно. Има нещо друго, обаче, че тези изследвания за някои хора са много скъпи и непосилни за втори път. Безспорно е. Аз не това, което се опитах да обясня, защото тя, как да кажа, реагира много емоционално и, как да кажа, ядоса. Но викам, добре, да има. Тогава защо въобще идвате да се изследвате? Нали? Ако кажете, че не искате да се изследвате с цибалап, ми въобще не идвате, идете в НИЗПБ. Нали? Защо трябва да е по този начин? Първо тук, а после там. Не виждам логика в нещата. А често ли получавате такива сигнали? Доста често, да. За фалшиви, грешни резултати? Не ежедневно, но ежеседмично има такива проблеми, има непрекъснато. Още повече трябва да се знае, което е много така, как да кажа, трудно за възприемане от хората, но поне около 2-3% от лабораторните резултати, които се циркулират в републиката, са категорично грешни. Ние знаем, че имаме толкова грешни резултати, не може да знаем на кой са. Говоря ние, не е цибала, говоря във всичко цялата здравна система. Всеки пациент, който е получил такъв резултат, в последствие го е повторил или може да се свърже с вас, ако в цибалап той се е оказал неверен? Не само в цибалап, той на други места може да се окаже неверен. Аз ви казвам по принцип... Не, аз говоря конкретно за цибалап, тъй като в случай на всякъде става въпрос, това, че е говорил с вас по телефон. На всякъде има някаква система, която се мъчи да хване такъв тип, нали, неверни резултати. За съжаление, не винаги е възможно. Защото, да речем, най-честата лабораторна грешка е сгрешаване на идентичността. Резултата на Иванка объркани става на Петър. На човек. Разбира се, това е най-честата лабораторна грешка. Пак ще се върна към това. В този конкретен случай, кой трябва да понесе отговорност, тъй като дамата завършва писмото си с това, че ще сезира компетентните органи, в частност Министерството на здравеопазване. Да, точно така. Подобно да, отворено писмо. Тоест... Тя сезира изпълнителна агенция медицински одит и се прави одит. А този това одит е в какво ще се изрази? За вас и за лабораторията Сибалаб? Прави проверка на целия случай, защото това нещо подлежи на проверка. Кога е взета пробата, къде е взета, как е направена, какъв е резултата, защо е отчетен като положителен или като отрицателен. Това се нарича проследимост на лабораторния процес. Това може да се случи, когато тя сезира компетентните органи. А може ли да се стигне тогава до глоби за лабораторията? Има ли такива случаи в историята? Има. На лабораторията ви? Да. Каква е най-голямата сума, спомняте ли? Няма спомен да ви кажа сега така малко. Ме хващате неподготвен, но има ли сме глоби? Бихте понесли отговорността за този случай? Лично вие притеснявате ли се от такива моменти, от такива случаи, когато пациенти ви звънят с такива въпроси? Не се притеснявам. Това е нормално. Хората са стресирани. Особено тук последната година е много ужасна историята. Ние преди 2 седмици имахме друг случай с една дама и там покрай коронавирус изследвания, които имаха един много драстичен резултат, който ние бяхме повторили в друга болница, в друга лаборатория, който се оказа пък там още по-ужасен. Установихме накрая, че има лабораторна грешка и така нататък. Тя вика, ама защо така? Вика, защо сте толкова спокоен? Вика, вижте, госпожо, целта ми не е да търся грешката като такава, защо се е получила, че целта ми е да имате рационален за вас резултат и за вашия лекар. Викам, случая, това е особеност, която няма как да бъде избегната. Вие сега, каква ви е идеята? Да се лекувате или да питате защо? Ако запитате защо, запишете поне 2-3 години някакво образование да вземете в областта и после ще дискутираме. Сега викам, няма смисъл. Викам, каквото сме боли, сме направили. Те викам, така ли разсъждавате? Викам, няма как да разсъждаваме по друг начин. Ние не сме
Значи, това, което хората, и не само хората, понякога и надзорните органи трудно разбират, е, че задачата на медицинската лаборатория е да даде относително правдива информация за здравословното състояние на много хора бързо за малко пари. Което е драстично различно от, примерно, една лаборатория, която е изпитвателна, която задачата е да даде много точен резултат за много малко проби за дълго време, на няма значение каква цена. Разбирате ли, ако вземете, примерно, изследване на води. Важно е водата, колко е чиста, няма значение каква е цената и колко бързо ще стане. Въпросът е да се знае, че тя е много чиста, малко чиста. Разбрах ви. Нали, това е различен подход. Последен въпрос. Има ли достатъчно персонал в лабораторията? Не. Достатъчно, че да устои на напрежението не. И на COVID-а и по принцип. По може принцип. Ли и това да е проблем за честото създаване? Защото казахте преди малко разменени проби. Може ли това да е проблем за честото създаване на такива проблеми и на поставяне на някакви грешни диагнози, всъщност на грешни следвания? Хората са преуморени. По принцип тя цялата здравна система страда от тотален липса на кадри. За съжаление, ние сме в ситуацията в момента да сме в свърх притеснено положение. Аз тук скоро имаше едни иронични забележки за алармиране за сестринския труд в Германия, мисля, че беше, не помна, където било толкова ужасно състоянието, че една сестра се намагало да се грижи за 18 пациента. И отдолу ха-ха-ха, нали, да видим колко се грижи тук без епидемия. Нали. Така че това е най-сериозният проблем в системата. Много ви благодаря за искрения разговор. Дано наистина от тук нататък работата и на лаборантите, и на лабораториите, пък и на всички в медицинските среди да бъде облекчен и да се надяваме, че COVID попремина. Благодаря, че отново избрахте Healthy Morning и Code Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте информирани за всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.